В предния ни епизод си обещахме, че ще разгледаме кошарите на Зелени Балкани, намиращи се в природен парк Сините камъни. Ето ни вече тук, отправяме се към тях. Почти стигнах до кошарите. Има каракачански кучета, които силно се надявам да са заградени. И може би Илян, който идва да ме посрещне. Илян е един от хората, които работят тук. И ако не е много зает, ще го поразпитаме малко за това как му преминава деня в общи линии. И къде отиваме? При агнетата. Добре, отиваме да видим агнетата. Вървейки към кошарите, забелязваме, че терена в местността е доста кален и неравен, труден за вървене. Илян се смее и казва, че всъщност сме попаднали на хубав слънчев ден и всичко е наред. Приближавайки се, виждаме овцете, които са изкарани на двора към кошарата. Илян ни обяснява, че по принцип се извеждат на паша, но в момента сезона е такъв, че няма много и затова прекарват доста време вътре. Имат, някои са червени, други са сини. А защо са в различни цветове? Защото те ги делим, агнета са отделени. Червените са по-ранни агнета, пък сините са по-нови агнета. Т.е. според възрастта са отделени. И по-отделно трябва да са. Ясно. Гледаш? Ще затвориш. Продължаваме с разходката си, като влизаме навътре в кошарите, където са отделени малките агънца. Те са разделени по възраст. Тук има едно, дето няма майка и много слабо. Здравей! Гладници. А колко общо овце са горе-долу? 220 горе-долу. 220. В смисъл и с шилитата, като те са по-малко. А колко човека ги гледате тия животни? Човек и половина горе. Човек и половина? В смисъл основно аз и тя някой и Вивилин. Еха. Добре, горе-долу какво ти представлява деня? Ставаш примерно сутринта и какво можеш да правиш като задачи и грижи с животните? В отговор на този въпрос, Илян ни разказа накратко какво представляват ежедневните грижи за толкова много добитък. През зимния сезон, когато няма толкова много паша навън, има ежедневно хранене по няколко пъти за овцете и ягнетата и почистване на кошарите. През останалото време пък, когато растителността навън е достатъчно, овцете се изкарват ежедневно на паша и се прибират чак вечерта. А това са най-малките попълнения, така ли? По-малките, и там вътре има още по-малки. Оле! Тези са на сините майки, не са на червените. Чакай да ни сложа гранулите. На 5-6 дни. Здравей! Докато се разхождахме и се радвахме на малките агънца, попитахме Илян какви са проблемите и трудностите, които срещат при отглеждането на овцете. Може да чуете какво ни отговори той. Останахме без пастир, защото в днешно време няма пастири. Ако тези, дето и се пробват, издържат 30-40 дена.
и се отказват. Той изглежда доста тежка работа, ако трябва да съм Когато искрена. се пасат сега, този месец не могат да се пасат, защото е снежен. Аха. Ама като се пасят и е на горнище, го видяхме на горнище. Да. И се навъртат до 12 км на ден могат да се навъртат. Нагоре, надолу, нагоре, надолу. И просто мираклиите бързо отпадат Да. по трасето. Труден е подбора на кандидати явно. Да, освен че ги няма, но и малцината издържат кратко време. Чузи май те познава. Знам, защото иска да дам да случи от някоя майка. Хайде, пила. Тази е останала без агни Да. и пускаш други, така ли? Сега сме при най-малките попълнения. Ето този приятел тук е най-новото попълнение на 6 дни, доколкото разбрахме. И явно търси майка си. Симпатяга.